И здравейте, аз съм Монито БГ. Аз съм Некът. Това е моя предклип. Ще имате линк за нейния канал в описанието. Какво беше това скачащо блок? Да, и това е моя предклип. Скоро ще снимам клип. Нали, моя първи клип. Това е предклипа, по-скоро трейлера, в който тя казва, че скоро ще излезе първият клип в нейния канал. Да, вижте какво странно дърво. Така, ще... Не забравяйте да лайкнете клипа, ако ви е харесал, абонирайте се. Абонирайте се не само на този клип, но и на моя първи клип. И се надявам да ви хареса. Абонирайте се за мен и станете котенци. Да. Абонирайте се за мен и станете красива и красив. Ей! Защото аз съм Монито БГ. Аз това съм. Славина. Ти си Славина. Не забравяйте да се абонирате за каналите, примерно на Знака, Мери БГ, там Матотрит и другите. Да, и най-вече на Рост Геймс БГ. Да, някога ще направя клип, който да пусне специално за него. А пък аз бих се опитала да се свържа с Нели, за да снимаме. И мене ме добавете в конференция. Ще видим. Много си гадна. Ама едва ли Нели ще се съгласи. И ще снимам не само клипове в Майнкрафт, но и в GTA San Andreas и в Гарио и така нататък. Всякакви онлайн игри. Може да снимаме и на Speedrunners. Какво е това? Ако си гледал последния клип на Нели БГ, ще разбереш. Добре, на моя първи клип стана дълъг колкото клип. Това до скоро. До скоро.